Scream!
Вечер, добре дошли, ние сме Saint Electrics и много се радваме, че сме тук заедно с вас. Знаете какво става тази вечер, имаме промоция на нашия дългосвирещ албум. Много е дългосвирещ, 40 минути. На здраве на всички, много се радваме още веднъж. Предполагам, че повечето от вас го имат в ръцете си или почти всички. Как сте? И ви искам да ви благодаря, че избрахте Saint Electrics пред Дубиоза. Това означава много за нас. We'll be right back.
Благодаря, това беше прочетено, аз имам Dirty. Лека настройчица. Следващата песен се казва Saint Electrics. Колко нескромно. И тя звучи точно така. Това е песен на Fish.
I was show you a very long time ago. You were my queen, I was your king in this small town. If we were birds that flew, would we ever come back after a long flight? Wish like this on this rusty train that's going nowhere. So you wanna take a ride? So you want me to take you out? Беше парчето Locked in This Town, което ни класира на фестивала в Гронинген на Eversonic. Ще представим България януари. Мисля, че е доста добра новина за всички нас и много се радваме за подкрепата и на БНР и на всички вас, които ни съпортвате. На здраве! Как сте? Мога да дойдете малко по-напред, че още по-яко. Силно ли е? Не е силно. Елате по-напред. Ей тука. Аре. Ето мацките трябва да дойдат първо. Бо всички ще дойдат след тях. Аре бе хора. Така, следващото порче е кръстено е на толкова. Е, Саше, аре. Ти беше на дубиоза, нали? Не скачай. Браво. Ето ги, всички са тука. Аре по-напред, по-напред. Следващото парче се носи работа за главия Антон и сме украсили на това прекрасно момче зад барабаните. Мога да вдигнете много шум за даката! И то звучи точно е така. We'll be right back.
Диан Драгиев, Даката, Saint Electrics, много ви благодаря. И сега искам да поканя един много специален човек, дами и господа. Една жива легенда на българската рок музика. Дигнете много шум за Васко Крупката! Легенда е много меко казано за Васко Кръпката. Васко участва с едно соло на хармоника в албума. Решихме, че парчето е достатъчно блусарско и кълбойско, за да го поканим. Мисля, че много добре се получи. Сега ще чуете. Wake up, Sofia! Train.
Да ви кажа. Страшна банда, Saint Electrics. Страшна банда. Васко Кръпката. Сега може би е момента да обявиме всички хора, които са замесени в нашия албум. Това е прекрасен продукт. Верно, забавихме го 3 години. Но все пак мислим, че се получи доста добре, поне на нас ни харесва, което е част от нещата. Константин Райдовски, дами и господа. Рекординг, миксинг. Господин Господинов, Гепи, мастеринг. Човека също, който засне видеото на Locked In This Town. Полина Герасимова, която помага много, направи сайта. Марги Русева, която ни направи прекрасна фотосесия. Жоро Панчев. Щях да забравя един много важен човек. Жоро Панчев, който направи прекрасната визия. Прекрасна визия на албума и на обложката. Също така и на тениските, които са отвън. Ако ви хареса бандата или пък поне тениските, може да си вземете по една. Ако не ви хареса бандата, а тениските, пак може да си вземете. Диск. Също така аз искам да благодаря много на те момчета тук. От Смиро сме от много години заедно. С Даката от 2013-та. Пичове, много се радвам, че правя музика с вас. Това е нещо много яко за мен и много смислено. Много се радвам, че сме заедно. Дами и господа, Гришката. Thank you.
flowers blossom, fearless on my wings. Teardrop on fire, fearless on my wings. Teardrop on fire, fearless on my wings. Thank you.
Мерси.
Това беше парчето Keep Me Calm. Много странна история. Ето именното. Да, едно именното. Става просто за секс, дами и господа. Вътре в албума има, има книжка с текстовете. Много ще се радвам, ако следващия път знаете поне за какво става въпрос. Сигурно не се разбира сега много. И така нататък. Продължаваме. Продължаваме. Секс. Секс, секс, секс. Saint Electric Sex. Окей, следващото парче се казва Mr. President. Ние не се занимаваме с политика, обаче не харесваме това, което се случва вече много години и нашия протест звучи точно така.
the prisoner. Misha Price. Sit down. Ще завършим тази прекрасна вечер с парчето, което записахме. Номер едно. И то се казва Pissed Off.
Мерси много, че дойдохте и излязохте тази вечер специално за Saint Electrics. Означава много за нас. На здраве на всички. Мерси още веднъж. Васко Кръпката.